Здравей, Камен! Аз съм Гергана от Бургас. Първо искам да ви споделя една история, която започна лятото на 2012 година, когато случайно прочетах във Фейсбук един пост, там където се събират приятели, познати на Ади, за да помагат по какъвто да е било начин. Ади е едно момиче на 19 години, което може би сте чували за нея. Има същата болест като при Камен, само че при нея е при костите, пък при Камен е при тъканта, както съм запозната. Извинявам се, ако нещо греша. Да нещо ме накара аз да отида и да помагам с каквото мога, въпреки че не познавах Ади. Вярвах, че тя ще се оправи, че тя няма да се предаде и че всъщност ние ще дадем малко надежда за преодоляването на тази болест. И точно това чувство в момента бушува в мен и за Камен. Аз вярвам, че Камен ще се оправи. Че той е силен. Да, Камене, ти си силен, ти ще се оправиш и искам да вярваш във всичко това. Искам само да ви помоля, всички, които гледате клипчето, да пратите дарителски SMS на номер 17777 с текст DMS Камен. И ако желаете, може да влезете в сайта, за да може да прочете малко повече за него. www.kamensarafov.com. Силно се надявам, че той ще се оправи. Може би както всички вие. Аз съм една от твоите комети, Камене, и вярвам в теб.